Digital BG представя Logitech G300 S, една потенциална геймърска мишка, която ще се хареса на повечето от вас. Тя се явява наследник на добре познатият ни от миналото модел Daedalus Prime G300. Корпусът много наподобява неговият, но има и надграждания. Мишката е много здрава и е изградена от комбинация между пластика и гума. Втората помага за по-добрият захват и абсорбирането на влага от дланите ни. Налични са 9 програмируеми бутона, като всеки от тях има по 10 милиона клика гаранция. Репорт рейта на лазера е само 1 милисекунда, като и тук гаранцията е сериозна – 250 км. Налични са няколко профила за персонализация на отделните стилове игра. Ако искате да разберете повече за тази геймърска мишка, можете да гледате и детайлното ни видео ревю. За целта посетете линка, приложен по-долу.